Мислиш, че си грозен. Чуй това. Здравей, приятелю. Това са два камъка. Ето, съвсем обикновени камъни. Грозни на външен вид, безлични, някакви пясъчни. Ако ги видиш на пътя, ще ги подминеш, ще ги подритнеш. Няма да им обърнеш никакво внимание. Ако и ти си мислиш, че си грозен и хората се отвръщават от тебе или ще те пренебрегнат заради външния ти вид, живееш в голяма заблуда. Искам да споделя за хората, които не са се замислили над това. Погледнете сега какво се случва. Като обърнахме камъните, като погледнахме отвътре, погледнете, те са кристали. Кристали, красиви кристали. Но трябваше да се счупи, за да се види вътрешността. Разбирате ли ме идеята, приятели? Няма грозни хора. Красотата е вътре във всеки човек. Тя идва от сърцето. Ако вие спрете да се притеснявате за външния си вид и заобичате себе си, започнете да се цените и покажете тази любов и предадете чрез очите си на хората срещу вас, никой няма да забелязва външния ви вид. И ви го казвам от личен опит, защото години наред съм се подценявала и съм мислила, че съм много грозна и не смеех даже да се усмихвам на хората, защото ме беше дълъг носа и като се усмихна приличам на баба Яга. Това беше в моята глава. Криех си усмивката, когато установих към 7-8 клас, че ми е дълъг носа. И така години наред. Изведнъж спрях да си крия усмивката и почнах да чувам: леле, каква чаровна усмивка, и си казвам: бе, тези хора до сега не е ли виждаха тази усмивка? Как изведнъж стана чаровна? После ме светна, че всъщност аз години наред, като се смеех, се слагах ръката отпреди да не ми се вижда дългия нос и грозната усмивка. Така че, мили приятели, не се притеснявайте от външния вид, защото любовта, която е във вас и вие предавате на хората чрез поглед, чрез усмивка, тя прави човека красив. И ето, аз след много дълги години, дето се казва, се усетих това, че външния вид няма значение. Хората ме приемат такава, каквато съм, защото аз показвам любовта си към тях. Приемането. Аз приемам всеки и всеки започна да ме приема такава, каквато съм. Всичко беше само в моята глава, че съм грозна и едва ли не хората се отвръщават от мен. Затова, мили приятели, разтворете сърцето си за любов, споделяйте я с хората и вие ще станете този кристал за всички. Не се мислете, че сте това. Това е само на външен вид. Външен вид за някой. Мъдрите хора ще съдят по сърцето и душата на човека, а не по външния вид. Отвътре ми дойде, исках да го кажа това. Може би ще съм полезна на някой. Не съм открила топлата вода, но исках и аз да споделя една такава кратка моя история. Чао, приятели! Красиви и грозни. Няма грозни. Всички сме красиви. Стига да го осъзнаем. Чао!